Летя със самолет. В главата ми се случва обичайното по време на полет. Представям си как двигателите отказват, как гравитацията ни праска една бърза разрушителна целувка за лека нож и как всичко се случва толкова бързо, че дори нямам време да се изправя и да изкрещя нещо за Аллах на импровизиран арабски. Търся начин да разкарам лошите мисли, защото имам още 3 часа да летя, мрънка и кит, че не ми се умира, и започвам да се разсейвам със спомени от моменти, в които много съм искала да умра. Веднага паметта ми услужливо донася спомен за това как един път паднах в едно огромно кравешко лайно и как всеки от хилядите ми опити да се изправя обезмисляше усилията и желанието ми да се махна оттам. Толкова се бях омазала, че можеше спокойно да остана и да пренощувам в лайното. Припомням си също как един път в училище шумно обяснявах на целия клас как госпожата е толкова отвратителна и нищо чудно, че мъжът е излезнал да хвърли боклука и никога не се е върнал. История, която тя самата ни разказваше периодично през сълзи. Оказа се, че госпожа Мартинес е била зад мен през цялото време. И друга подобна история. На лагер сме от училище, бях на 12 и си харесвах много един от ски учителите. Рус Синеок, 20 годишен младеж, на детската дискотека в хотелския бар, която беше организирана по случай заминаването ни обратно за София, аз реших, че ще го свалям. И така, първо му пратих чипс по сервитьора. След това отидох и направих циганско колело точно пред масата му, а накрая, когато събрах сили и го заговорих, ми потече сопол от носа, който стигна чак до коляното ми. Удивителното обаче беше, че си го прибрах обратно. Тогава много исках да умра. Сега обаче грам не ми се мре и напрегнато следя през прозореца за нередности от моята страна на самолет. Това сега там на крилото така ли стърчеше преди малко? То двигател да не спря, бе. А, работи, работи, баси, яките облаци, копеле, колко е високо, защо се качих, бе, защо се качих? Ами сега някоя птица, ако се вреже в двигателя, бе, то няма птици толкова високо. Или има? Много е красиво, бе, ох, само да не ми се долака. Много ме напрягат кенефите в самолетите, защото едно е да си умреш достойно на седалката. А съвсем друго е да те намерят някъде в страни от групата с свалени гащи. Така, продължавам да гледам красивите облаци през кръглото прозорче, което винаги ми се вижда леко напукано. Напукано ли е, издрано ли е, просто зацапано ли е. Ей така, цял час може да мине. Свет като лампите за коланите, паника. За шести път по време на този полет реагирам на турбуленцията като бебе, което е пръднало силно за пръв път в живота си и яко се е стреснал. Хващам мъжа ми за ръката, стискам го силно, гледам го като дете, което е паднало и търси да види в очите на майка си колко точно се е ударил, че да знае дали има смисъл да реве изобщо. Той обаче не спира да си чете книгата, дори не ме поглежда и казва: всичко е наред. Завъртам се, за да видя другите хора как приемат тази шибана от ветрове ситуация. Гледам обаче само пътниците, стюардесите никога не ги гледам, защото имам чувството, че постоянно крият нещо много лошо от мен. Всички са видимо спокойни. Тъкмо да си отдъхна и погледът ми се спира на една група гърци, които в абсолютен синхрон се прекръстват няколко пъти и после започват да се молят и тогава и аз решавам да се помоля. Господи, моля те, пази всички хора по пътищата, били ти те земни, въздушни, водни или космически. След един друг такъв полет като този ми се наложи спешно да си измисля моя си молитва, която лесно да запомня, защото когато баш ми е най-напечено и бях решила, че ще се моля, в главата ми течеше, течеше следното. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име. Ох, как беше, бе. Отче наш, който си на небето, да дойде твоето време, моля те да не умра. Не, не беше това. Отче наш, който си на небесата, направи така, че самолета да спре. Не, не прави така. Не. Не да спира, а да не спира. Ох, извинявай, Господи. Знам я цялата, ето.
Отче наш, който си на небето, какво? Така, знам я цялата, ето. Отче наш, който си на небесето, какво небесе, бе, какво небесе, бе, извинявай, бе, Господи. Но да се върнем в самолета с гърците и молитвата за космоса. Макар че да ви кажа и нея бъркам постоянно. Вместо въздушни, водни или космически, редовно казвам въздушни, морски или космически. И така, когато си някой нещастник, който е тръгнал да се дави в езеро, река или локва, ти си абсолютно чао. А ако някакви трудно кармични връзки са те докарали до там, че живота ти да зависи от мен и моето молене. Но както и да е, тресе се пак тъпия самолет, макар че в главата си избягвам да го обиждам, а напротив затварям очи, слагам ръка на седалката и пращам хубава енергия на машината, за да работи безотказно. И турбуленцията спира. Викам си. Това е знак. Да съм по-мила с хората и с машините. Изреждам в главата си имената на разни неприятни хора, с които тържествено обещавам да съм по-мила, ако кацнем успешно. След това си обещавам, че ще спра да скъсам нервите на всички като цяло, без да ги деля на приятни и неприятни. Казвам си, че ще чета повече, ще рисувам повече, ще спортувам повече, само веднъж да кацна. Оп, носят храната. Започвам да се тъпча като свиня и не след дълго вече имам зехтин в ръкава и една маслина се търкаля в краката ми. Още преди да съм изяла всичко, докато се чудя на къде да ритна маслината, започва отново всичко да се клати. Взимат ми чашки, чинийки и последната късметлийската хапка почти от устата. Аз ги гледам ужасена, те ме гледат с онова още по-гадното и от намъжа ми всичко е наред. И аз започвам да си мисля най-лошото. Ами сега, ако ми се долака, много ядох. Ако ми се доходи по голяма нужда, имам ли право да стана и да отида до туалетната, докато свети лампата за коланите, или имам право само тихо да се насера на седалката? И после гърците да разправят, такава турбуленция има се, це една се насра. И така. Психосоматиката започва да надува корема ми, но не по онзи приятен начин, по който се правят бебетата. Мисълта ми материализира зловещи газове в корема ми и още преди да съм стигнала момента, в който си казвам, е, какво по-толкова ако пръцна? И вече проблемът ми изобщо не се изчерпва с това. Не съм сигурна дали да рискувам да стана, докато лампите за коланите още светят. Плюс това, в кенеф на самолет най-не ми се умира. Решавам обаче, че е спешно и ставам. Прескачам мъжа ми, който така се е вторачил в тъпата си книга, че ми иде да му я шибна в главата. Човекът до него вече е станал и ми прави място да мина. Стигам до него, не успявам да запазя равновесие. Подпирам се на него, обаче и той е нестабилен, защото самолета много се клати. И така двамата падаме върху хората, които седят от другата страна на пътечката. Започва една мъка, едно изправяне, което беше по-унизително и неприятно от историята с огромното кравешко лайно. Мъжът ми изобщо не разбра, че опипах целия самолет, докато успея да стигна до туалетната, която така и не влязох, защото стюардесата ми каза да се връщам на мястото си. Е, сега вече искам да умра. Трябва да мина отново през всички, които бутах, ритах, през всички, върху които паднах. Като вече от напрежение абсолютно си бях тълпила, че ще имам диария и нещата вече са излезли извън контрол. Нямам спомен как съм се върнала, но турбуленцията беше спряла. С нея спряха и онези съмнителните симптоми, както ги нарекох по-късно, когато след като кацнахме, дори вече не ми се пишкаше. Ето така е, когато съм в облаците. Докато се моля да не умра, вече ми се иска да изчезна. Докато стигна до там, на където вече съм тръгнала и вече не ми се ходи. В облаците няма атеисти. Още повече, доколкото съм се старала да си захранвам фобията от летене със страшни истории на пилоти, стюардеси и обикновени разбирачи, полетите често минават и на магия. Абе, по-малко мислете и повече летете. Това искам да кажа през цялото време. Мария!